ядеш? Ела, искаш ли да ядеш? Да ядеш, искаш ли? Не се качвай. Искаш ли да ядеш? Искаш ли да ядеш, Макси? Да ядеш агънце. Това агънце да ядеш сега. И първо ризаш и ядеш. Без кокалите. Седни. Не може да чакай, Макс, седни и чакай. Чакай! Не, чакай! Мачката че. Ай, на котката. Я да дадем и на нея някъде. Стой. Стой! Чакай! Добре, окей, аз. Чакай на котката. Аз ще я пазя котката. Не, аз искам да й дам. Аз искам да им дам нещо. Аз по всички карателните сърца. Браво! Не. Аус! Седни! Гледай се. Погледни. Я бихме. Да, внимавайте за кокали си. Чакай там. Не. Аус! Чакай! Чакай! Окей, аз. Леко, че кокъл, гледай как. Седни. Окей, аз. Седни! Не пипай. Не. Чакай! Чакай! Не! Се чакай. Макси, виж насам. Усмивка. Макс, котката. Тук, вътре, това. Да го пуснем ли? Окей. Окей, браво! Айде, ясно. После му дай това, вижте. Браво! Браво, Макс!